Здравейте! Ако гледате това вкъщи, ние, Дъг Бойс, ще ви помолим. Здравейте! Включи пералнята си! Включи и блендер дори, включи и тостера, котлона, барбекюто си, включи. Включи уредбата и лампите до край на бринчи, сешуара и робота, нека всичко върви. Сега забрави икономи и досадни, включи до край на макс дори земята да пропадне. А утре ще говорим как ни хвана лудостта, претоварихме мрежата направо до ръба. Давай пак! Включи до край сега, продължавай нагнетявай. Благодаря, Фред, дано се получи. Дига шум, да чуят песната на навек и всичко край теб, контакта включвай партнерен. Сега забрави икономи и досадни, включи до край на макс, дори земята да пропадне. А утре ще говорим как и пана лудостта, претоварихме мрежата направо до ръба. Измъкнеш така лесно. Кевин ще измисли нещо и тогава ще загадиш. Нека уточним нещо. Човекът, от когото трябва да се тревожа, е този без никакви суперсили. Точно така, защото големите братя винаги помагат на сестрите си. Е, така ли било? Да, дори когато могат да се грижат за себе си. О, Фетая, какво ще направиш? Единственото специално нещо тук е сестрата и хамстерът, а те двамата са в капан. Капан, захранван от градското електричество, да. Но нали знаеш какво става, когато всички използват уредите си? Токов удар. И това ще спре тока на малкия ти капан.